Кметът на община Босилеград Владимир Захариев вчера в Белград подписа договор с Европейската инвестиционна банка, програма за модерни школи за донорство на стойност от 80 000 евро. Парите са предназначени за реставрация на физкултурната зала на Централното основно училище в Босилеград. Подписахме договора за донорство, а проектът предвижда цялостна реставрация на физкултурната зала при основното училище и слагане на покрив, каза Захариев. Той допълни, че инвеститорът през ноември, евентуално през декември, ще публикува обществен търг за изпълнител на работите, които ще се реализират най-вероятно през следващия строителен сезон. Що се касае до задълженията на общината, те са свързани преди всичко с подсигуряване на разрешително за работа, изработка на генерален проект и други съпътстващи работи, които на територията на Босилеградска община продължава да се разширява вирусът син език при добитъка. Доктор Рада Джорджевич, директорката на ветеринарната амбулатория, каза, че тези дни били регистрирани 5 нови случая на заразата при овце. В присъствие на ветеринарен инспектор, по заявка на животновъдите, регистрирахме 5 умрели овце от вируса син език, каза Джорджевич. Що се касае до кравите, вече една седмица няма заявки за нови случаи на зараза, а и тези, които били заразени с вируса син език, след определена терапия са излекувани. От ветеринарното лечебно заведение апелират към животновъдите обязателно да дават заявки за всяко съмнение за заболяване на телефон 017 877 258, както и за всяко умряло животно, за което са длъжни да осведомяват ветеринарната, да запазят ушните марки, за да могат да търсят обезщетение от надлежното министерство. Иначе синият език е вирусно заболяване, което се пренася от комари и атакува крави, овце и кози и не се пренася на хората. Симптоми при заразено животно са отпадналост на животното, отекли устни и тъмно син език. Радио Босилеград ще продължи да следи темата и ще осведомява слушателите и животновъдите за всяка крачка, която ще превзима от надлежните институции. Сдружението Гражданска инициатива за бъдещето от Босилеград чрез конкурса за изпълнение на целите на Националната стратегия за младежта на Министерството на младежта и спорта на Република Сърбия получи средства за финансиране на проекта доброволчество и активно участие на младите хора в Босилеград. Проектът ще се проведе от 1 септември до 30 октомври на територията на община Босилеград, каза за програмата ни координаторът на проекта Игор Антимов, като добави, че тези дейности имат за цел да образоват младите хора от Босилеград по темите за доброволчеството и активното участие в обществото, да увеличат броя на младите хора на местно ниво, които да предприемат действия от значение за младите хора и насърчаване на доброволчеството, както и да информират широката общественост в Босилеград относно проблемите, пред които са изправени младите хора в града. В рамките на проекта са предвидени редица дейности, които включват тренировки във връзка с доброволчеството и активното участие, работилници на местно ниво и организиране на акции. Преки участници в проекта ще бъдат младежи от 15 до 30 годишна възраст, които с помощта на обучението по-късно ще могат сами да организират доброволчески дейности на местно ниво, добави Антимов и прикани всички заинтересовани. Считано от днес, 1 септември до 1 март е в сила забраната за улов на всички видове пастърва, освен калифорнийската. Във водите на територията на нашата община обитават калифорнийска, охридска и речна пастърва, която е най-разпространеният вид. Размножават се в зависимост от климатичните условия. Хайверът се изхвърля на части, в плитки и бързи участъци, където дъното е песъчливо или чакълесто. С помощта на опашката си, женската риба изравя малка яма в дъното, където изхвърля хайвера си, който на свой ред бива оплождан от мъжката риба. След това го зарива с едри частици пясък. Малките се излюпват в зависимост от температурата на водата, като в началото се хранят от жълтъшната си турбичка. Броят на хайверните зърна стига до 2-3 хиляди. Полова зрялост в нашата община утре частична облачност, ще духа слаб североизточен вятър. Сутрешната температура на въздуха 6, максимална дневна 18 градуса. В петък предимно слънчево, но малко по-свежо. През почивните дни ни очаква захлаждане с възможност за валежи.